втория епизод. Продължаваме. Там, където спирах. Никакво забавяне. Приятно гледане. Само мога да ви пожелая ден четвърти. Тия вестници така ни четох. Предишните пъти. Whenever I'm alone at home and there's a knock at the door, I always hope it'll be my wife, Laura. She's always forgetting her keys. Hello, my name is Steve, and you're Jack Boyd, is that right? To get to my front door, the Bible boys walked about a mile from the local bus stop, jumping over mud puddles and skirting a couple of landfills. Laura doesn't go in for religion either, but according to her, these brave lunatics with their fake smiles deserve at least a minute of attention. She patiently listens to them, asks them questions, regales them with pastries, and never once dropping a hint of condescension. When I watch her do it, I've got to admit it gets me. I'd have hugged those boys, sat with them on the porch and lit up a cigar. But a month after Laura left, all I could do was quietly ask them not to bother me. Today I'm a little rougher still. Shut the door on his nose this time. Another couple weeks at this rate and I'll be greeting anyone who comes close with my service pistol pointed towards the sky, ready to fire my warning shots. In my life, even the basic stuff never goes like it's supposed to. Normally, when a wife is going to leave home, she'll make a scene or at least sit everyone down for a serious conversation. But Laura just disappeared. The children in the stories always stand on the side of the mother, but all three of our sons supported me. The in-laws always blame the husband for making their daughter unhappy. But now Sally, Laura's mother, well, we sort of have a pact. The fellow Laura ran off with is young enough to be her son. I hear he's 30 years old. Of all the possible information a man can know about his wife's lover, I get hit with that. Fortunately, Laura's mother doesn't like the way it sounds either. Sally figures this guy just thought he'd have some fun with a mature woman, but he'll be back chasing college girls before the year is out. So we have an agreement. Sally's gonna track down Laura and try to reason with her, and we'll arrange a meeting. Meanwhile, I'm supposed to not do anything stupid, which of course means anything at all. It's a crazy situation. I'm the police chief, and the person I'm trusting to find my wife is an old woman armed with a phone book. But I can't afford to lose Sally as an ally. So for the moment, I had to swallow my pride. Hello. Mrs. Markham, this is Boyd. Oh, is there any news? That's what I wanted to ask you. Have you found anything? An address, phone number? Have you spoken to her? Don't worry, Jack. I've narrowed the range to 2 suspects, or whatever you like to say at your police building. At my police building, we find people faster than a funny old woman chirping on the phone with my wife's girlfriends. Oh, you're an old man, Jack. Come to your senses. They'd give us straight odds on the street. But I've got more energy, Jack. Maybe you think I'm a foolish old woman, but I go to my book club, argue with the girls about Byron, and it gives me energy. I talk to my dogs, and it gives me energy. And you have nothing, Jack. You don't even have a hobby. You got no passion. It's why Laura left you. Let's not go back into that, Sally. Find my wife, and we can discuss my hobbies later. I'm waiting for your call, and my patience is running thin. Laura, if you've stopped loving me, I'll let you go. I can't expect the impossible from you. Just don't let me die out here, okay? Никаква драма около тази жена му, която го написано супер странно. Така изведнъж избягала с някакъв 30 годишен. А тя какво е? Не! Има голяма разпродажба. Ти шегуваш ли се? Хората тук умират, бе. Нападат ги по улиците. Разпродажба. What? Сити Хол, вие шегувате ли се, бе?
Това не е сериозно, бе, момчета. Трябва да уволня най-добре си. Да уволня тук детектива. Да уволня Остин и този детектив. И какво да наемат тия? Дори няма хора, които да наемат. 2 дни ми дават. Не знам. От една страна, аз съм спасен на живота, нали? От една страна. Не, за няма ги вълнявам. Има тук на края на някакъв случай за детективите. Намеси. Аз ще не мога да... Също. Трябва да... Пак някакъв... черен кой ще убит... пред дома си. Какви сте вие, хора? Тая ще води чест най-много. Всичките ви пращам. Много оточите. Ще пратим ме. Другите, които му с вами, хора, да. За това нещо ще се справят тая и това. Не е страх пък да не ги... като не ги уволня, да не вземат да представят, защото прямо това не е моя момче. Пичага изглежда. Остин. И ако ванат да го оттрепат тия гадове, няма да ми е приятно. От какво е това, бе? Отиваме тогава, ги изсифвам, разбираш, ето така ги изсифвам всичките. Само ти дава такова. Тая смяна ще би моя по-добрата. Я да видим, сега ни трябва ли да разследваме? Маля, ние верно трябва да го разследваме това. Expect results. Добре. Така е, това е добре, окей. Значи прозорците си е бил струшен, така е. Добре. Това още са някакви начални улики, още нямаме тук. Предполагам трябва да са някакви неща, че още ги няма. Това са... свидетелите. Ерик Греъм. Пиян. Добре. Карали се за данс, стреляли се с машингън, не е видял много. Добре, то няма как да му разчитаме. Глен Клейтън. Съсед. Някой начин не е машингън, защото са някакви такива приглушени изстрели, съмнява се да е машингън, както и да е. Лоренс Скар. Какъв си ти, бе, да кажеш, че си пуче, бе? Стейси Голп. А то пак никога не е чул изобщо изстрели. Добре, сега какво правим? Шо? Е, това беше лошо. Ти не можеш да се справят с нищо. Добре, сега чакам... Детейл? Чакам още ли какво? Не разбрах. Не се справихме тука. С Цупаки и Остин. Не се справихме, момчета. Вие не се справихте по-скоро. Момче и момиче. По-скоро. Сега, Дезар парк, какво се... Пак ли е някаква фалшива тръбова тук? То изглежда опасно. Моля, това си че моля па да пратим само един човек. Добре, намерили сме колата. Претърсваме колата. И го хванахме. Нямаше го. Претърсваме колата, хванахме. Добре, добре, няма да спораме си играта. Обаче тия хора ми търсят така, че връщайте се веднага. Какви яки звуци, кола, спирачки. Я.
яка играта. Много ми хареса. Вие кажете какво мислите за играта долу в коментарите, разбира се. Ако ви хареса тази поредичка, можете някой палец нагоре. Или палец надолу, разбира се, ако не ви харесва. Издържавам. Моля ли чакате малко да дойдат? Примерно Янси, да го пратиме него. Има 28 секунди. Защото не искам да пращам още, те ще го пръснат, виж, това момче тук трябва... То още на училище ходи. Ето обаче ще ги пръсне, само да не напусне като и предишния. Каже, о, тия боеве изкарвам много пари и много ми хареса да бия хората и напускам. Примерно. Я ли какво стане сега? Frames, different versions of what have happened. Добре. Investigation. Значи 50 на 50, може да се изкреши тия работи, може да не са. И на всичкото отгоре трябва да ги въдърда правилно ли? Първо, че ако са правилно... What? Окей. Сингъл. Травис Хортън. Окей. Това предполагам, че беше като за туториал, лесна работа. И аз сега да разбера дали е опасен. Абе... Пращаме Пецка, каквото и Фрейзър. И пращаме слотва с тях, няма... Лабаво. Пращаме всичко, хеликоптери, подводници. Бомбардировачи, ако трябва, каквото имаме. Някакви момичета, някакви танцорки се бият там. За пари. Ай, ост. Ходи да оплакнеш очите. Капа, 1, 2, 3. Ой, октопус ресторант, какво е? Бой някакъв. Ми аз сега какво го чета дори. Чакайте, нека го прочетем, нека го прочетем. Добре, някакъв пияница почва файт, няма проблем. Нямаме нито един тука, но то ден ще свърши скоро. Така да иначе. Я ми фъшка ето. Дават се, поне не напусне, тая си. Добре, ще му го затваря това, като тук имаме още важни работи да се случват. Какво става? Ако тия по-се бият. Това ми хареса. Не знам ли? Добре, справихме се. Остин пак удари с точката. Хомисайда. Добре, тук дай по 20 точки, браво. Хванахме. Още точки, вот. Хванахме ги всичките. Но това предполагам беше лесен investigation, защото беше първия. Това не ми то ден много ми хареса. Направо запръснахме днеска, много интересни неща. И свършваме деня. Ай, да видим следващия. Дебрито се е поизморил, въпреки че добре, как че Дебрито, няма проблем. Добре. Чакайте, че се зачетох за тия неща. Retired Police Officer Thomas Blaine shoots pregnant woman. Той е застрелил бременна жена, защото си помисля
помислил, че е камикадзе, едва ли не. А пък кмет е казал, че няма проблеми с расистите. Идиот ли си, затова не ми каза да уволня всички чернокожи? Why would a man need a barn? To store all the stuff you can't bring home. Да. About 30 years ago, back when I was young and interested in farming, I carried all kinds of junk home. After a day in the field, I'd come home with buckets, shovels, dirty boots and clothes, and instantly transform the living room. But even back then, there's something I always kept in the barn. Ферари. Ламборгини. PlayStation 4. Или хапчета. I stopped keeping my pills inside the house because every time I was about to take a triple, someone would knock on my bedroom door. Now they're knocking on my barn door. Well, fine. It's not every day that someone comes to visit your barn. Някой ти следи, май. In all the years we worked together, Kendrick never came to visit the house. We drank at bars, went fishing, went to the mountains, even chased off some poachers one time. But he never came for dinner with the family. We never watched football over here. And now he's brought his friends to visit my barn. I always try to look unsurprised, like it's an everyday thing to get visitors at the old barn, especially guests with their own personal bodyguards. But Kendrick is sharp enough to see he's caught me with my pants on backwards. Sorry for the surprise, Jack. We saw you from the car. Figured we'd find you in here. I'm going in for a minute, fellas. These guys will wait outside. How long you been dating the lover boys? They're Sans people, Jack. Yeah. So now you're appearing in public with members of the mafia? Jack, I'm leaving tonight. More like fleeing. Jenny and I are taking the girls and making a run for it. Probably won't be seeing each other again. I've got new documents, a new name, a new life, everything new. The papers say you're still working your last week for the department. I've got to get out today. I won't be getting another chance. Don't know if you noticed, but the whole city is against me. You told your mafia friends about your plans. Jackie, if I don't fix everything with them in the next few hours, they're going to kill me. And not just me. My family, my relatives, God, Jack, I don't know who else. They found out that I was planning to run and they demanded that we close our contract today. Your contract, Frank? Really? Is that how you talk now? Maybe you should call in the lawyers to straighten all this out. Now is not the time, Jack, please. I have a commitment to them until the end of the year. They need an inside line at police headquarters. I can't just give them back the money. That's not how the mafia works. If I can't find someone I can trust tonight, I'm dead. Значи иска ние да почнем да работим на него място с мафията, за да той може да се тръгне. He's the damn fool who puts his daughters in the crosshairs in the first place. Anyone in my place would have dressed him down good. But I didn't want to pile it on. Fate's already got this guy's soul in the grinder. Наистина, не му е лесно. Но тук не мисля за тоя, толкова колкото за семейството, защото се казва, че он е убил 31 човека, цялото семейство там на някакъв, не знам си какво. Така че просто ще му помогна. Give him my phone number and tell him it's done. Don't call me. Don't come to work today. I don't want to see or hear from you again. Time for you to go. Jack. Get the fuck out of my nice cozy barn, Frank. А, така. Махи се. Веднага. Може да отвориш лице си. At the time, I was trying not to think about what just happened. It was almost too much to take in. I'm probably the most popular police chief in the history of the city, and I have to admit, I've thought about that more than once, sometimes with a little pride even.
In one of the features they wrote about me in the papers, they said it pretty plain. He catches the criminals. Believe me, high praise like that is unheard of in Freeburg, especially for a cop. Да, And here по-скоро I за am, Спайдермен. the person who catches criminals, and I've agreed to help the mafia, or I'll come home to a bag stuffed with my kids' body parts. Right before the last hammer falls. Hey, remember that cop who caught criminals? It turns out he was a mafia bitch. And all for the sake of a greedy, corrupt cop who should have fled the country years ago. That sound right to you? Не, обаче какво да правим? Не оставим това да умре. Цялото му семейство да умре. Не че ми показа това. Но има дъщери, има жена. Бърн. Да, определено. Yes. Даже няма крал да иде утре. Ако си болен баца, не идва и утре дори. Добре, сега какво? Трябва да уволним всичките. Трябва ли? Какво? Примерно, ще пускаме повече хора. Дизордър ли? Тук мисля, че ще се справите. Марти няма никакъв да се справя. По-скоро тия. Един трябва да над 150 задължително. В този тук отряд няма такива. Shift A. Трябва да си вземе някой. Бърч може и трябва да го уволниме. Да вземе... леле, какво това е? Чакайте. Леле, сват. Веднага. Викайте бомбардировачите! И подводниците. То пък... Студал. Студал. Ти си наред. Давай! Какво? Фаро. Tomorrow is the deadline. Добре, какво правим сега? Как го правим това? Не знам. Чакайте да се замисля така малко. Тука, с това ми е единствения добър полицай. Аз трябва да го уволня. А ако не го уволня, какво става? Ако ги уволня, какво става? Ще му обвинят и мене в расизъм. Аз не съм. Не искам да имам нищо общо с това. Ама, пък от една гледна точка ги спасявам. Защото казаха, че фащате ги майко мила. Тук мога прави е само ето. Някой ще се върне ли скоро? По-скоро не. Тия дали се върнат за тия 7 секунди? По-скоро не. Трябва да бачка... Мале, как ще го пратим само това? Лошо ми. Добре, не видим сега. First. Police Station. Shift A. Висти, брат. И сега искате да уволня човек с 510 точки и да наема някакъв с 100. Това ли искаш да ми кажеш? Looks like we have a situation here. Това ми хареса. Sneak up to the back door. Enter the store.
живота на... фанали сме. Мисля, че не... What the fuck, man? Защо Защо брат? О, Робане. Тия те. Не, то печели има много брата, той ще води. Ужас. Не знам колко са добри стрелци, ама ги прашвам, защото само тия имам. Бих пратил някой, ако чакате малко да се върне някой. О, for fuck's sake. То ден определено не е на добре. И сега тук по време нямаме никой. Някой се върне ли защо? Да, ще се върна 4 човека и ще ги пратим. Надявам се се върна. Чакайте. Добре, този път гледайте да се справите, въпреки че много се съмнявам. Като им гледам точките на тия. Investigation has started. Добре, да видим само. Чакайте, че точно сега се разкашлях. Добре, да видим. Бао Лиянг. Жертвата. Някой от на чантата, в която нося някаква антична огърлица, която явно струва доста пари. Значи някакъв с мотор. Добре, е избягал. С някакво яки бил като... Те така, че бил... Ми да, жертвата е от азиатски произход, няма да се чуде и нападателя да е. Добре, тук гордо всички казаха едно и същото път. Чаках нещо такова. Добре, пък щом пък го зажавате, айде от мене да ми. Тия моля да ги уволня. И тая. И да си няма някакви нормални 200 точки. То път се справили браво, хареса. Investigation. Това беше доста лесно. Това моля да го изчакаме. Айде! Вандализъм. Няма време, да тоти. Да. Опа! Само двама ли? Бърч Джуниор, това е момента, в който... Къде ми е шота? Аз вече съм го използвал веднъж. Тук нещата няма да са хубави. Се сещат. Явно шват отбора е тим, не мога да го избираме два пъти. Лошо. Това наистина е лошо. Нещата не вървят добре, особено с този shift A. Защото имаме, тук и тия двамата не ми трябват, изобщо. Ето, избягала. Лошо. Много лошо, даже при това. И тук ми бягат
Какво стана с този ден, не знам. Истински кошмар. Но тук мисля да приключим този меко казано разочароващ епизод. Много интересни неща станаха, не уволних полицайите, защото няма кой да наема. Ще видим какво ще стане на следващия ден. Дано всичко е окей. Но за сега, това е всичко. Вторият епизод, ако видеото ви харесва, дайте палец нагоре, оставете някакъв коментар, да дайте някакъв съвет. Или пък нещо, не знам, помагайте, просто помагайте, защото явно съм голям нуб на тази игра. За сега обаче, това ще бъде всичко. Очаквайте много скоро трети епизод, очаквайте много скоро епизоди на другите игри, които започнах. За сега обаче, чао, чао!